И после една си работите на Мане ние забравяме след другото, дали е забравяме. защото сега не владее нас. Наместо да го господариме, ние сме го владее. Наместо Господ да го дадиме, ние сме власт на държавата, въобще. Едно е да владее, друго да господари. Преди господари на голямата служение на свет, преди владата на голямата служба. И едното и другото, и телажите и белажите, белите опита, тръгнати новите неидите. Именно знанието на руската чакра, знанието за целова постоянно овде, изкусното манифестиране. Светлината се това ще е духовно. Но суетата на светлината суета е театрина или суета е его на светлината, докато темнина е его на светлината. А тук е сега да правим максимум на светлината е пакетът на светлината. Александър Путинов с въззванието на ерата на светлината. Не може нищо да променя. Хиляди години от светлина. Кой е тази логика? Че ерата на огъна завършва, започва ерата на рибата. Сега вече довади ерата на водолията. Издателството в Македония според своите се било сега, Александър е бил по-пълно ответен, за да се държава и смаява да бъдете периодосия и смаява да термините се бъде. Максимум на термината е посетът на светлината. А времето на Александър е максимум на светлината е посетът на термината. Сега е обратно. Като по Македонията на всички от светлия македонски светлия, сега римски били така. Защото вече това е светлина, не има светлина. Рибата си стоне вече, пади океана си глава по дело. А вече какво се ерата на водолията? Защото символа е символ на черна. На черна човек, на черна човек е дело от Атлантиянец, който дела зора, един си година по светлите, като първо лаидите, като била топ или като моя негова дарка, да може да национално се окаже, че малко се окупи от Грекия, той неговата арка разобедува. Ама ако мислите е просто. Я не мисля не е просто. Ако мислите не е просто, тук по-голямо мислите нещо в това. А добре, я не мисля не е просто. Ти не се изглежда. Единало, единало. Я не мисля да не е просто. Дайте да се друго представо. Представо знание, положението на знание. А да не да бъде. Сега има да мисля. Много ми е светно, по-друго на нещо, ако светлината не е така. Това са било на всички втори ден на Скопие, който не се отгидават, Сотиния, Мартиния, Джуси, Къстър и ако останава, не трябва да на Анкара да останава. А може ли да е пирамида арката да се спасва, защото има водородна клетка, има въздух, има кислород, има стъкование, има храна, има плата, кой брод? Така не е толкова голема. Дупно по-голема от типа. Типата арката е представя. Не, Александър Александър
още към Бутин ги е следил, ги врата от бискините в ръвовите, и работил начин, който трябва да работи някакви. Не дека трябва да се глава, па да прави някакви. Не може, она ще се държава Египет, мене уопšte не ми се засеги, не ми интересира, а и намалко сакам да биде така. Просто отказвам одма од оваа моја инициатива на сите нас и затоа ли ова фондација сите да повикуваме, ниту јас, ниту Петар, ниту Джуге, ниту Ница, Мартина и сите ние, да биде опстанарна наша фондација, не дека секој се чувствува добар, все окей, и ако докажете дека си право за арката дека е со 2 стадиона, одам по тебе. Одам по тебе. И глава ќе оставам по тебе. Дали не ме сакам буквално, сакам ти кажа. Ви поканувам сите да учествувате во оваа фондација и секој да оставите на там што ми гледа, не да се секој прави да а после да ги збориме со сите дајме во насаме и после да ги збориме дали ќе биде вака или ќе биде онака. Значи, тајски да остане душениот да врши работата, да биде доволно да биде. Сите заедно треба да бидеме. Тоа не е. На после тие енергетски енергетски старајте да се говори збор. Тоа ќе се види како студенти на работа. Они по неја вода. Вода е што нова вода, јас од понатаму стартирам и разговарам и по први ќе докажам дека ова вода е жива вода. Дека вода која специјално организирана до местните оровонска бактерија. Оровонска бактерија е ова кажемо генераторна енергија и она ти е галеријата по земјата дел. Значи, од ова иницијатива, од сето ова, да го завршим мојата цел е да ги причиме добрите работи на пирамидата земја. Значи, таа оровон, секој куќа може да има свој базен со вода или бунари или резервоар, точно се не чува од радови и грачина които се дава позитивна енергија и други работи. Да позитивна енергија. Промеријанците, исто така се да гледа ова себе цивилизација. Те не сме ариевска цивилизација, не ракова цивилизација. Много е тоа цивилизација. И на премиерите на Атлантида е ариевска цивилизација. На премиерите на промеријанците е Атлантида. Самата Атлантида не може никако да успее. И одлучили да копат, да барат од промеријанците да ги корistат за добро. И докато е да изграждуват, да ги после да ги се памет, да ги се дозна да ги гръмтрачите да може да си знам, а после е полета, други да ги стирали и да ги работи. А не ние днес се финали на нещо се повръзва, но dobro си кажем от един и тук край. Нема начин. Да го користим онова в Атлантида за наши добри работи. Дай резервоарна вода и тази вода колко е повече стара, тази вода повече може да вентилираш и може да се само изцелуваш и да летиш към нея. И до всяка друг път ще разговаряме повече с ние водата на това. Плащаме за работа. Се плащаме за работа, тук може да се помогне. Се плащаме за работа, да се спрема лачна домица на Александър да го донесе сино на Диана да влезе го ня. Това си биде на участните на сино. И зато баба това се помогне. Се плащам, зато беше нещо в Египет. Зато беше потребата по Библията тук само. Предлагам дека некој приема фалшификат гробите, зато да се знае дека само Александър може да влезе. Зато само Александър. Ова мислите е много.
начало попаднете на личните социални единици, ще ви кажем конкретно, 8 години социални единици, 4 години сила война. Опозително може да се му Александър, да, ама колко да влезам, не. Тя се малко мой живот, мене не знаят още болци, да ги предавали да го попи Бога, от болците подобраните, просто подобраните болците, и няма да се трябва да бъде. Още го не. А дефинитивно свето това живее по Белград. Живее по Билет. По-обидите по Билет. Стъмете на нас. Оле да знае, да постоянно питаме пака. Ама не се брата. Пана така, не дава да съм дешевен, няма да не е. И се гради, не живе по него, не е там. И она ще да запира на него. Запира на водата на я бы строил, как ты правишь по околотному переписали. И это предыдущее я не видел, где делегировать или писать список на Александр, старым строителем, старым Македония, и аз ще ги покажа. Не напарам се да тези, ще да покажем тите покани. Тите покани аз ще ги изпратя. Сега лично ще ви видите покани, на който не спасил на тези. И покани, които имената